поне на първо четене, ясно изразен фаворит в този двубой, който трябва да се изиграе на стадион Христо Ботев в Враца, защото врачани не се представят по най-убедителния начин, нито като домакин, нито цялостно от както първенството започна. Все още обаче твърде рано да говорим за някакви фаворити за изпадане и така нататък. Затова започваме с новините около двата отбора в следващия видеоматериал. Ботев, Враца и ЦСКА 1948. Два отбора с много различна съдба и цели през сезона ще премерят сили под околчица. По-рано през кампанията червените нанесоха звучно поражение на врачани, отбелязвайки цели 5 попадения. И то при положение, че в по-голяма част от мача бяха с човек по-малко. Възможно за Чочев да реализира четвърто попадение в хода на този двубой и той го прави. 5-2 за ЦСКА 1948. Сега пред Тодор Янчев и компания стои задачата да повторят упражнението, за да не изпускат на по-голяма дистанция втория лудогорец и водача ЦСКА. Поглеждайки към кадровия потенциал, ЦСКА 1948 наистина има какво да противопостави на лидерите. Всеки един треньор би казал, че иска да има два равностойни състава, а при Янчев това е реалност. Нещо повече, поглеждайки към матча срещу Хебър през изминалия уикенд, ще видим, че топ футболисти за българския футбол като Радослав Киров и Евгений Сердюк останаха на пейката. Колкото до боя срещу Хебър, истинско чудо е, че предпоследният в класирането се размина само с 2 гола на фона на бурята от положение пред вратата на Миколич, особено през второто полувреме. Едва ли пък някой се е изненадал, когато е научил кой е единият от голмайсторите в матча. Ивайло Чочев, възможно за Чочев, който стреля 1-0 за ЦСКА 1948. Разбира се, че Ивайло Чочев е футболиста, който се разписва. Почти два пъти по-малко мачове бяха нужни на бившия футболист на Палермо, за да надхвърли 13-те си гола от миналия сезон. Той вече има 15 на сметката си, а всички се питат на каква цифра ще се спре в края на сезона. Мисля, че с времето и с мачовете ще покаме все по-добри игри. Пак към моята задача не е само да вкарам, но се радвам, че успявам да вкарам и да помагам на отбора. И най-важното е, когато печелиме 3 точки, отбора печели. Ивайло е един невероятен футболист, който знае кога да използва празните пространства. Така се получи за първия гол. Пространството винаги има нюх къде да налее, в коя зона. Така че той е един завършен футболист, който показва неговата класа. Освен продължаващата добра форма на Чочев, друга лоша новина за Ботев Враца е, че никога не е побеждал в елита ЦСКА 1948. Нещо повече, голвата разлика в последните три матча е 14-3. При последното домакинство във Враца резултатът бе 4-0 за гостите, а точни бяха Георги Русев и Александър Колев, който наскоро бе опериран и ще отсъства няколко месеца. Пред възпитаниците на Даниел Моралес мисията е само една – спасение. А дали тя ще е невъзможна, предстои да разберем. Показаното срещу Локомотив Пловдив дава надежда, тъй като Смърховете са един от най-силни играещите отбори през сезона с реални претенции за европейско участие. Черно-белите бяха пределно мотивирани да ознаменуват подобаващо откриването на трибуна Бесика и установиха контрол върху владението на топката, но от друга страна по-опасните положения се откриха пред футболистите с зелени екипи и само няколко страхотни намеси на Динко Хоркаш предотвратиха гола. Мисля, че това е доста позитивно. Най-позитивният характер, който показа момчета. Ние знаем, че идваме в Пловдив, където винаги е трудно да се играе. Отбор, който се намира на четвърто място, отбор, който играе футбол, агресивен отбор. Специалистът е категоричен, че всеки един негов футболист трябва да е готов да се противопостави на отборите в челото. В противен случай, той не би имал място в състава. Но най-вече позитивно, че тези хора разбират какво означава Ботев Враца и какво означава да играе пред такава публика и да се доказва всеки път. Родения в Бразилия треньор никога не е побеждавал ЦСКА 1948, а за да промени статистиката, той ще разчита на младата надежда Мирослав Маринов. Ако играем като днес и се раздаваме всичките, не е невъзможно да ги победим. А както се оказа, една от движещите сили за нападателя е любовта, която той носи неизменно със себе си във всеки матч. Играеш с специални кури, сигурно нашите зрители ще успеят да ги видят. Предполагам, това е твоята приятелка. Това ли е първият матч, в който ги слагаш и ти донесе късмет? Аз доста матч игра с тях, ще ги покажа така. Те са ми много специално нещо. Всеки матч имам нещо, което правя с тях при матча и според мен така ми върви повече.
Съвсем скоро ще разберем дали Маринов и компания са способни да вземат първа победа и да отбележат първи гол от края на октомври. Или ЦСКА 1948 ще запише 10-ти пореден матч без загуба в елита. Стана въпрос и преди малко. Със сигурност двубой, който има ясно изразен фаворит. Това е състава на Тодор Янчев. Ние обаче ще погледнем към новините от лагерите на Ботев Враца и ЦСКА 1948. Даниел Моралес отлично познава ситуацията в червения лагер, тъй като на практика до съвсем скоро той бе част от клуба от стадиона в Бистрица. Стефан Гаврилов най-вероятно ще бъде на линия за домакинството в неделя по обяд, докато последното попълнение Момчил Цветанов остана извън групата срещу Локо Пловдив, но е все по-близо до своя дебют с зелената фланелка и той може да се превърне в много важна част, благодарение най-вече на своя опит. Ботев Враца пропусна да вкара гол в 5 от последните си 6 домакинства. За последно това се случи при жизнено важен успех с 2-0 срещу Берое в края на октомври, който остава и единствения светъл лъч, поне що се отнася до резултатите в последно време. Само Хебър и Спартак Варна са допуснали повече удари към вратата си и това изстрелва логично капитана Краси Костов в началната позиция по отношение на направените спасявания. Сега ще обърнем внимание и към лагера на гостите в тази среща. ЦСКА 1948 има достатъчно избор и на резервната скамейка, както стана ясно от видеоматериала. Георги Русев и Евгений Сърдюк, ако може да се ориентираме от това, което правеше Любослав Пенев през есента, биха могли да започнат от първата минута при положение, че получиха почивка срещу Хебър. Само една победа обаче в последните 6 гостувания за тима на Тодор Янчев и гостуванията са чертават като някакъв вид проблем за тима. Едва 9 гола отбелязани в мачовете далеч от дома. Иначе ЦСКА 1948 отбора с най-много центрирания в първенството, предвид факта, че на върха на атаката най-често действа Алекс Колев. Това е съвсем логично попълнение и на медийния фронт за състава на червените, тъй като доскорошният ни колега Николай Камбуров вече води медийния отдел. А Добрин Гьонов днес каза: в борбата за титулата сме, ако победим преките конкуренти ЦСКА и Лудогорец. Съвсем скоро тимът на Тодор Янчев ще има възможност да се пробва. Толкова обаче за сблъсъка между Ботев Враца и ЦСКА 1948. Продължаваме с един дори по-любопитен дуел между Пирин Благоевград и Левски.